да излизат Пламен Пеев Средец и Иван Сачаров Паршиво. Пламен Пеев Средец, Иван Сачаров Паршиво. Същия бронзов медалист от завършилото републиканско първенство за деца през тази година. Драги любители, както виждате, школата в Средец се възродява и има много хубави млади таланти. Нека им пожелаем бъдат живи и здрави, да слушат своите треньори Симеон Стаев и Ангел Гарджев. Желаещите мъже да вземат участие в народните борби, да заповядат на съдийската маса за записване. Мъжете, желаещи да вземат участие в народните борби в село Веселин, да заповядат на съдийската маса за записване. Победител Иван Сачаров Вършилов. Съдията майстор на спорта Димитър Пиев, състезателите от втора категория.